Майк Салмани, брой 18, Ленар Мишковски, брой 20, Мухамед Хусейни, брой 24, Джалил Абдула и брой 26, Меджид Незири. На клубата за резерви играчи брой 12, Саляли Мустафи, брой 9, Ядрин Скендери, брой 14, Арден Байрами, брой 19, Мурат Атили, брой 21, Бунямин Шабани, брой 22, Саймир Фетай и брой 23, Вальмир Нафуи. За екипата на футболския клуб Вардар, брой 90, Филип Гачевски, брой 3, Горан Попов, брой 6, Боман Гърчаров, брой 9, Деан Плашевски, брой 11, Ясен Касани, брой 16, Никола Григоров, брой 20, Боман Николов, брой 20,